В началото на 14 век турският емират на Осман и наследниците му започнал стремително да се разраства. Още при втория султан Орхан османците успели да стъпят на Балканския полуостров и да започнат настъпление и в Европа. По това време останалите турски емирати в Мала Азия и християнските държави в Европа се намирали в етапа на развития феодализъм, който се отличавал със слаба централна власт и почти независими едри феодали. Докато емирите на останалите бейлъци и християнските владетели разчитали на малки, добре екипирани и добре обучени феодални армии, то османците предпочели да използват голяма армия, отчасти платена от тях, но отчасти съставена от зле екипирани, но силно мотивирани от жажда за плячка доброволци. Приписват на султан Мурад I израза, че е по-добре да има 100 железни стрели, отколкото 10 златни, т.е. че предпочитал голяма, макар и зле екипирана и обучена войска, отколкото елитна, но малобройна армия. При стъпването на османците на Балканите, Византия била разкъсвана от борби за трона, България се радвала на относително спокойствие, а Сърбия на просперитет. В средата на 14 век обаче настъпила промяна. Усилията на Византия да привлекат помощ от Западна Европа срещу турците предизвикали точно обратния ефект. Унгарци и савойци нападнали България, подпомагайки император Йоан Палеолог, но в резултат от действията им османците успели да стъпят здраво на Балканите. В Сърбия цар Стефан Душан почидал и многонационалната му империя се разпаднала. Все пак наследника му цар Уруш и крал Вълкашин с брат си Йоан Углеш успели да организират внушителна армия за спиране на османското настъпление, но кампанията приключила с катастрофален разгром при Черномен през 1371 година. След битката при Черномен настъпил мирен период в българо-османските отношения, скрепен от династичния брак между султан Мурад I и дъщерята на цар Иван Александър Кера Тамара. През 1386 година обаче мирът бил нарушен и турците превзели Пловдив и София. Последвало нападение срещу Сърбия. Сърбите първоначално успели да нанесат поражение при Плочник през 1387 година. Османците излели своя гняв срещу цар Иван Шишман и добруджанския владетел Иванко, които през 1388 година били нападнати от 30-хилядна армия начело с великия везир Али Паша. На следващата година в битката на Косово поле паднали султан Мурад I и княз Лазар, а новия сръбски владетел Стефан трябвало да се признае за васал на султан Баязид I. През 1391 година, възползвайки се от затрудненията на султан Баязид в Мала Азия, влашкия воевода Мирчо предприел настъпление срещу завзетите от османците през 1388 година български земи и достигнал до Карнобат. Според турския историограф Ахмед Джевдет Паша, властите били отблъснати от войските на Гази Ахмед Паша. През 1393 г. султан Баязид I предприел ответен удар. Начело на огромна за времето си армия той потегнал на поход срещу воеводата Мирчо. Баязид достигнал до Никопол, където пристигнали пратеници на Мирчо и през месец март бил сключен мирен договор, според който влашкия воевода се признал за турски васал и трябвало да плаща ежегоден данък от 3000 гроша. Тъй като в грамотите си Мирчо престава да се титулува като господар на земята на деспот Добротица и владетел на Силистра, то изглежда е трябвало да отстъпи тези земи на султана. След сключването на мира, потегляйки обратно, Баязид ненадейно обсадил Търново. Началната дата на обсадата не е известна. Сведенията, които дава Григорий Цамблак, показват, че става дума за мащабна и продължителна обсада.
От неговото известие се вижда, че Търново е бил подложен на пълна блокада от всички страни, което, както изтъква той, е било нещо необичайно. Търново е бил голям средновековен град и малките армии в периода на Второто българско царство били твърде малобройни да подложат едно такова селище на пълна блокада. Най-често били блокирани една или няколко порти. Османската армия, формирана на съвсем различен принцип обаче, била достатъчно многобройна, за да бъде поставен градът под пълна обсада. Поради архаизирането на народите в изворите е трудно да се каже кои от васалите на султана са участвали в кампанията, но е ясно, че освен румелийската армия е била прехвърлена и анадолската войска. Средновековният Търновград е бил разположен на хълмовете Царевец, Трапезица и Момина крепост. Царевец и Трапезица поради своите природни дадености са два трудно достъпни хълма, а допълнителното им укрепняване правило изключително трудно превземането им с щурм. Между двата хълма бил разположен новия град, който днес се нарича Асенова махала. Този квартал също бил защитен с крепостни стени. Той се разделя от река Янтра, като моста вероятно също е бил укрепен, както в периода на турското робство. На хълма Момина крепост се намирал третия укрепен квартал Девинград. Склоновете между Царевец и Девинград също представлявали квартал на Търново, но той бил извън градските стени и там живеела най-бедната част от населението. В участъка между Царевец и извивка на река Янтра бил разположен латинския квартал, наричан в периода на турското робство Френския сад. Северно от Трапезица се намирал също неукрепения еврейски квартал. Съществуват разногласия относно това кой е ръководил отбраната на Търново. Сведенията на Григорий Цамблак създават впечатлението, че тя се е ръководила от патриарх Евтимий. Текстовете от канон Молебен за царя от Ефрем и народните предания обаче дават основание да се счита, че в началото отбраната е водена от цар Иван Шишман и синът му Александър, които едва при падането на Търново успели да избягат в Никополо. Сведенията в изворите дават основание обаче да се обоснове и алтернативна версия, че Иван Шишман е бил в Никопол през месец март, където са се водили преговори с султана и с влашкия воевода Мирчо, а след нападението на Търново неуспешно се опитал да извърши пробив. Една преписка върху ръкопис от 13 век на Радослав Вельов от Клисура, чиято достоверност се оспорва поради видимо по-късния стил на писане, съобщава, че Баязид нападнал Иван Шишман край Търново и царят е бил разбит. Относно сведението има дискусия, ако бележката е автентична, то дали става дума за самото превземане на Търново или имало първо сражение извън града. Дискусионен е въпросът и кой е ръководил османската армия. Според Григорий Цамблак, обсадата е ръководена от султан Баязид I. В Троицкия летопис се споменава, че военната кампания е ръководена от сина на султан Мурад Емир Челеби и това е станало причина да съществуват и мнения, че ръководител на обсадата е бил престолонаследника, тъй като това е титла носена от султанските синове. Някои документи от 14-15 век обаче самия Баязид е наричан Челеби и по времето, когато вече е бил султан. Следователно няма причина за съмнение, че султан Баязид лично е участвал в обсадата на Търново. Търново е превзето от турците на 17 юли 1393 г. Нямаме сведения колко време е продължила обсадата. Георги Сава Раковски пише, че обсадата е траяла 3 месеца, но не е посочил какъв източник е ползвал за тези данни. Този период обаче приблизително отговаря на времето между сключения договор с Мирчо край Никопол и датата на превземане на града. От сведението на Цамблак може да се направи извод, че обсадата е продължила дълго и Баязид дори се е готвил да я снеме и да се оттегли.
Как е станало самото превземане на Търново също не е известно. Според преданието Търново се е състояло от 4 укрепени квартала. Първия бил Трапезица и разположената по стълма Долна махала. Вторият бил Царевец, третият бил Френски цар и четвъртият обхващал района около днешната черква Успение Богородично. Последният квартал бил най-слабо укрепен и първо той бил превзет от турците. Пробивът станал в участъка между Сечната скала и Каябаша. Първият проникнал в града турчин бил Адил Баба, но бил убит на около 180-200 крачки от Сечната скала в посока към Каябаша. Мястото, което е било сочено като негов гроб, се е намирало при Бабукчийската чаршия, където имало железен прозорец и каменна глава, обозначаваща мястото, където е бил убит. Пак според същото предание мястото, от което турците проникнали в крепостта, им било посочено от един евреин, който по-късно бил убит. Според друго предание обаче, тъй наречения Жидов гроб не е бил на евреина, предал Търново, а на един от митичните великани, основали града. Самблът неясно отбелязва, че града паднал, когато грехът надделял и понеже Божията воля допуснала това, а не заради силата на султана. Тези данни показват, че все пак вероятно става дума за предателство. Според друго предание, един от завоевателите на Търново, Мехмед Фехти, е бил погребан в храма Свети 40 мъченици, като сградата била превърната в джамия и била наричана Теке Джамиси. По-сложен е въпросът обаче как е станало самото превземане на Търново. Както вече стана дума, града не се е състоял от една единствена крепост, а от няколко укрепени квартала. При това положение, дори да бъде превзета някаква част от града, то останалите квартали е можело да продължат да се отбраняват самостоятелно. Репресиите спрямо населението на Търново, описани от Самблак и Йосаф Дински, а също туските летописи показват, че Търново е имал участта на превзет със сила град. Храмовете, намиращи се на Царевец, Трапезица и около нея, били или превърнати в джамии, или разрушени. Единствено храма Свети Петър и Павел се е запазил през цялото турско робство като действащ и там се е преместил и патриарх Евтимий. Това показва, че тази част от града вероятно е капитулирала и затова е имала по-благоприятна съдба. След падането на града преговорите с Баязид били водени от патриарх Евтимий. Църковният глава успял временно и частично да облегчи положението на завзетия град, но патриархът трябвал да напусне патриаршеския дворец и храм и се настанил в най-голямата от оцелелите черкви – Свети Петър и Павел. Градът бил подложен на рушение и разграбване. С заграбването султана надарил и своите християнски васали. Константин Деян получил намиращите се във Великата лавра мощи на свети Ларион Мъгленски, а Страцимировия син Константин по-късно успял да издейства да бъдат пренесени във Видин мощите на света Петка Търновска, които се пазили в дворцовия храм, носещ нейното име, а също мощите на света Теофано и света Филотея. Иван Шишман и Мирчо не се примирили с новото си положение и потърсили помощта на унгарския крал Сигизмунд, който започнал да подготвя кръстоносен поход срещу турците. Султанът предприел превантивни мерки и Търново било сполетяно от нова вълна от репресии. Патриарх Евтимий, след като бил изведен за публична екзекуция, макар и да бил пощаден, бил заточен в Бачковския манастир, 110 търновски първенци били избити, а част от населението на града било изселено. Вероятно, сред загиналите в боевете за града, а след това и при репресиите са изброените боляри в Бориловия синодит: Семир, Йончо, Добромир, Иваншо, Арф, Рушан, Ратен и неговия брат Карач, Отръц, Ханко, Стано, Михаил, Богдан, Шишман, Боту, Радослав, Воислав, Константин, Годеслав и Черноглав. Възползвайки се от ситуацията през месец август 1394 г.,
Амбициозният цар и градски патриарх Антоний поставил митрополит Яремия да управлява Търновска епархия. Баязид предприел нов поход срещу Мирчо, който завършил с победа на турците в битката при река Арджиш. На връщане на 3 юни 1395 г. по нареждане на султана, цар Иван Шишман бил екзекутиран. Мирчо с помощта на унгарците успял да вземе крепостта в Ловник и да блокира анексиране от турците Никополо. През 1396 г. обаче кръстоносната християнска армия, която обсъдила Никополо, понесла катастрофално поражение. Възползвайки се от обстоятелството, че цар Иван Страцимир се е предал доброволно на кръстоносците, султана подмамил владетеля с лъжливи обещания за мир, пленил го и го изпратил в Бурса. В битката при Анкара през 1402 г. султан Баязид бил пленен от Тимур, което позволило на много от прогонените от османците владетели да се върнат в земите си. Тогава вероятно Страцимировия син Константин се е върнал във Видин, а Шишмановия син Александър, който бил поставен за управител на Самсун, също се е върнал в земите си. 20 години след падането на Търново обаче станало така нареченото второ разорение на България. През 1413 г. Мусаки Седжия нападнал българските земи на север от Балкана и ги завоювал отново. Константин избягал в Унгария и починал при едно свое гостуване на деспот Стефан Лазаревич в Белград. Скоро след завземането на българските земи Муса бил разбит и убит от брат си Мехмед. Победителят в междуособната война обаче не върнал земите на Александър, а го изпратил да управлява Смирна, чийто владетел Джунейд бей пък получил Никополския санджак. 40 години по-късно румелийският Барлей Караджа бек нападнал черноморските градове. Несебър и останалите градове по Черноморието капитулирали.